Над Черноморието ще бъде предимно слънчево. Ще духа слаб западен вятър. Температурата на въздуха ще бъде в интервала между минус 3 и 5 градуса. Температурата на морската вода около 8. Вълнението на морето 1-2 бала. В петък се очаква затопляне и временни заоблачавания на места, но без валежи. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 2 и 12 градуса. Температурата на морската вода около 8. Вълнението на морето 1-2 бала.